Значи достатъчно са ви само две гирички, за да направите всички мускулни групи в къщи. Почваме от голяма мускулна група към малка, ще почнем с краката. Краката, клековете. Значи, разтваряме ги на широчината на раменете. Ръцете така напред и клякаме долу, за да може да хванем дупето. Ето, долу и се справяме. 10 пъти. 2. 3. Хубаво е с петата да натискаме. Пръстите не трябва да ги използваме. И кръста също да е изправен. До 10. Точно така. Добре. Достатъчно. Второто упражнение е на стената. Ето така заставаме. Да се обърна така, да видите, на 90 градуса трябва да ви е крака. Ето така. И хубаво да се един до друг колената. И задържаме до минутка. Ето така държим една минута. Хубаво е главата да е допрена до стената също. Това засяга всички мускулни групи на краката. Още малко надолу. Ето това е. И пак натискаме хубаво с петите повече. Дигни пръстите. Сега усещаш ли малко повече напрежение отзад? Ето това е. Една минута. Сега така наречените напъни, хвани гиричките. Хубаво крачка напред правим и клякаме. После като връщаме крака назад, с петата натискаме назад. После следващия крак. Напред, хубаво с петата назад. И така броим до 20. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Не е нужно да бързате. Бавно изпълнявате упражнението, за да може да го изпълнявате правилно. Добре. Точно така. Хубаво с петите натискате. Добре, достатъчно. Сега ще покажем така нареченото упражнение мъртва тяга. Хващаме гиричките, изправяме кръста и гърба и навеждаме се едновременно, сгъваме и колената. С прав кръст. Ето така. Не е нужно догоре. Това е упражнение малко сложно. Добре, навеждаме додолу. С прав кръст. Точно така. До 20 повторения. Добре. Сега работим за задната част. Ето тук дупето и бедрото. Хубаво изпълваме колената, да не се свити. Пак на широчината на раменете краката. И долу пускаме. С прав кръст. И не догоре, до тук. Достатъчно. Долу, нагоре. Така броим до 15. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре, достатъчно. Сега правим също напъне обаче назад. Може да си хванем за стената. Справяме се хубаво и назад. Хубаво крака колкото можеш назад. Клякаш. Коляното долу. Връщаме. Следващия крак. Долу. Пак до 20. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Добре. Сега за пръстите е хубаво да стъпим някъде на стъпало.
Така, пръстците правим по този начин. На пръсти, върху стъпалото, единия крак зад другия. И борим. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега следващия. Пак. 1, 2, 8, 9, 10. Така и може и с двата крака. Също след почивка борим тук до 20 обаче. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сега точно така и коляното напред. И задържаме до 10. Борим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След това другия. Пак петата залепена за пода и коляното напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега продължаваме с гръб. Това е мускулна група, подходяща за много хора, които стоят седнали по цял ден на работното си място и са се схванали кръста, гърба. Почваме с първото упражнение. Един крак напред. Хващаме едната гиричка. Да е тази на мен. Заповядайте, ловете. Така, крака напред. Лакта върху коляното. Изправен кръст. Пускаме додолу. Трябва да усещаме изпълнение на гърба. И дърпаме към корема. И така събираме лопатката към другата. Отзад. 15. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9. Пускай додолу към корема. Добре. Добре. Последно. Достатъчно. Сега с другата ръка по същия начин. Върни се така, да. Лаката, точно. Събери лопатката. Додолу пускаш. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре? Правим така 3 серийки. И след това продължаваме с другото упражнение. Ето. Така. Това упражнение. Ела тук. Завъртаме се така, хубаво изправяме кръста, да не сме така прегърбени, кръстът е изправен, свиваме колената и с двете ръце пускаме хубаво надолу и дърпаме към корема и събираме отзад лопатките. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, последно 15. Така. Сега абсолютно същото упражнение, само че с обратен хват. Пускаме пак към корема и пак съберем лопатката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре. Добре, продължаваме с рамената, събираме гиричките така, изпънати лакти, може леко свити и напред. Догоре, точно така. 2, 3, 4, 5, до 12 борим. 6, 7. Така трябва да е на нивото на рамото. До тук. Така. Добре. Така. Добре. Достатъчно. Сега това беше за предно рамо, продължаваме с средно. Така. И настрани. С изпънати лакти пак. 1, 2. Дигаме до нивото на рамото. 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, последно 12. Така за средно рамо и последно задно рамо. Хубаво, пак изправен кръст, колената свити леко, стъпяме на широчината на раменете и настрани с изправени лакти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре, това е за рамената. Продължаваме с трицепса. Пускаме едната. Сега, лаките да сочи тавана. Задържаме се с другата ръка, да не мърда, да не прави това нещо. Сгъваме отзад и почваме. Да. Догоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, последно 12. Другата ръка. Сменяме. Лакти сочи тавана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така. Сега навеждаме се напред. Изправяме кръста. Дигаме лакта нагоре и назад гиричка. 1, 2, 3, 4, 5. Изпълваме до край. 6, 7, 8. Кръста е изправен. 9, 10, 11, последно 12. Другата ръка. Изправяме кръста, лаките да държим горе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, последно 12. Добре. И последно за трицепс с двете ръце. Отново. Лакти сочат тавана и броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре. Показахме ви една група упражнения, които спокойно може да използвате вкъщи. И е хубаво да се правят от 2 до 5 пъти седмично. Зависи кой когато може и зависи кой каква работа има. Също може да почнете 2 пъти седмично и така постепенно да увеличите до 5 пъти в седмицата. И запомнете, никога не е късно да започнете да спортувате активно.